Кръглата маса бе председателствана от доктор Даниела Дариткова, председател на Здравната комисия в 43-тото Народно събрание. На форума днес бяха дискутирани теми като електронното здравеопазване, средство за поставяне на пациента в центъра на здравната система, общественото здраве и профилактиката, методите за насърчаване на младите лекари в системата на здравеопазването, новостите и перспективите в лекарствената регулация в България и проблемите при управлението на лечебните заведения в България. Първият лектор бе доктор Борислав Миланов, председател на Съюза на стоматолозите в България. Не може да делим пациентите на сини, зелени, червени и всякакви други. Пример. Когато се разискваше бюджета за държавата тази година, доктор Дариткова може да потвърди, доктор Добрев също може да потвърди, бях един от тези, които буквално казано се бореше за това да има бюджет, защото пациентите не може да разделиме на 12 равни части. И няма как да кажем до тук лекуваме, това не са бирони. Повеме една 12-та част и така вървим. Слава Богу, прояви се разум. И това дава възможност системата да не зацикли, да работи, да продължи да работи. Да, имаше, разбира се, и проблеми, които намериха обществен отзвук, но нека да не се взираме от лупък в тези проблеми. А да видим защо принципа, нека да ги оптимизираме тези неща. Всички са против идентификатор. Категорично. Категорично. Но какво правиме, за да контролираме тази система? Как? Сред лекторите на форума са Драгомир Манов, бизнес-аналитик, професор доктор Тодор Кантарджиев, професор Йовчо Йовчев, директор на УМБАЛ Стара Загора. На 18 февруари събитието ще бъде уважено от председателя на ГЕРБ Бойко Борисов и заместник-председателя Цветан Цветанов. Те ще участват и в Националната политическа академия, организирана от Жени ГЕРБ на Старозагорските минерални бани. На форума под надслов Национално отговорно управление или популизъм ще бъдат представени приоритетите в предизборната програма на ГЕРБ. Очакват се изложенията на Йорданка Фандъкова, Вежди Рашидов, Теменушка Петкова, Даниил Кирилов, Делян Добрев и доктор Даниела Дариткова.